Връщаме се от Ловеч, от срещата ми с хора, които наследват. И аз не харесвам думичката фен, но те са налага, наложиха, да речем, от фен срещата. Искам да благодаря на всички хора, които дойдоха. Сами ще видите, на 70-80% напълнихме залата с това момче. Мисля, че имаше там хора, които се заяждаха, но мисля, че нещата минаха както трябва. Съжалявам, че моята надежда беше да дойдат доста млади хора, ако мога нещо да научат от мен. Но за съжаление бяха около 10-15%. Имаше доста, така им 14-15 годишни, които бяха с колелета, бяха доста наистина, които само се снимаха и за съжаление това ги интересува. Снимките с Киро Брейка, а не нещо да научат от Киро Брейка. Мисля, че за първа среща мина доста добре. Използвам нецензурни думи, говоря на български. Няма да го пуснем в YouTube, ще пуснем срещата в Patreon. И без това малко пускаме вече за тях, но пък такива като Симотека и други чакат само да ме докладват, а там ползвам думички. Много по-добре да е автентично, да видите. Но изгледайте го, мисля, че ще ви хареса. Не знам дали ще ги продължа тези неща. Не е много моето. Не се чувствам много така комфортно. Някак си не съм за толкова важен. Но пак искам да кажа благодаря на хората. Без да съм партия, без да съм обещавам нещо, че ще правя, да почти да напълнеш една зала, мисля, че е доста добре. Оказва се, че не само в виртуалното пространство наследват хората, а което е много важно. Имаше момчета от Свищов, от Плевен, един човек с дечицата си беше дошъл, от Русе имаше хора дошли, за да ни видят и да имат истинска комуникация с нас на живо. Изгледайте я и ако не станете абонати, ще се радваме, че оценявате това, което правим. Няма да говорим, че сме независими, журналистики, помагате. Ако искате, ако оценявате какво правим, абонирайте се, изгледайте го, мисля, че ви е интересно. Просто те живеят за лайкови, живеят да се снимат с някой. Що се снима и той не може да ти каже. Мозъка му спира да се развива. То се развива физически, но мозъчето спира да се развива. И не махнеш ли екрана? Вижте ли казармата? Викам, как ще вървиш казармата? Те всички са не ГВС. Те са негодни за военна служба. Те не става нищо от тях. След като съм научил, аз ако нямам практика, как ще станете? Че аз на теория мога съм, както и тези дети идват при мен професори, той мога ти шляпа цял ден глупости. Дай да свършим нещо, бе. И ла да организираме 5 души. И той ме гледа като пръднал джемия. Ани бе, ла ти кажи на, то ти ще направиш. Той ти, той, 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 да го организираш. Гледай, да ме, какво ме гледаш? Кажи ми как ще стане. Семейството е основна клетка, имаше едно време като учехме, на социалистическото общество. В момента почти няма семейство. 70% са разведени или не са женени. Сега стана модерно там колко да се снимат, да подписват, да правят нещо, защото е модерно. Ако отиде детето в социума, то става като тях. Много трудно или почти невъзможно, българска поговорка, скрица се береш, такъв ставаш. Те родителите, ако не стават едно време, кой го интересува, директор или класен или ръководител, че майка ти и баща ти не тъна шамари, ми ще тъна шамарят училище.
нашето село имаш на 4 села един милиционер и 100 балканчи. И никой нищо не правиш. Като чуят на балканчето на Митко Гарчето и знаят какво става. Пък сега си му тека лай, джавка, ще ма коли, ще му убива и нещо става. Нищо. Няма държава. Трябва да има правила. И тези правила трябва да се спазват. Кой знае какво гледа детето му в телефона? Никой. Аз знам. Порнография, порно, всякакви простоти в ТикТок. Те са всичките в ТикТок. Замаш му телефончето и то не е твое. Край. Ти дори да не му дадеш, ще му дам като моя. Всички са накупили на децата си селендури, тя са правят на интересни, нищо, че са на лизинг телефоните. Да са направи на интересен, ми той гледа от неговия телефон, нищо, че не съм му дала. И няма тест. Са унищожени децата. И от ден на ден става по-зле. Те не искат нищо. Имат едни промити мозъци, което е трагедия. Аз зато има боли, зато и го говоря той нещо. Има едни хайлюти, Бойко ги е сложил там, най-големите никадърници в момента. Най-големите. Избират ги по никадърност. И да слуша. Не може живота да започва от комунизма. Аз не съм комунист. Никога не съм бил. Цял живот съм бил капиталист. Ти колко бизнеса си имал, дед му питаш? Знаеш ли какво беше през царство? Я ли са с царулите през царство? От собствено име, те. Искам да ти благодаря лично. Мисля, че това, което правиш, заслужава много аплодисменти. Благодаря. Да направим. Първо, България има геополитиката, няма да говорим. Има големи България, има големи врагове. Има държави, които милиарди фалят, за да могат да судат тази територия от такива като нас, тези 7 души. Сигурно сега дадеш и аз да мина през сито и да мъня. Не можах много да разбира, но напънах се. Точно кое искаш да кажеш, не можах да разбира, извиня. Тя е много сериозно стана. Аз исках да стане по-весело нещо, стана много напрегната работа. Аз не си го представях те. Добре, пич, дай някой други да каже нещо. Браво, Ашко! И дой на гърци с мула си сега. Аз бях чужбина 27 години. С девек аз да млъкна, защото ти си бил чужбина. Еми, че аз след всяка вече аз прекарам с него. Нищо, дай не знаем отвънка, прекарам. Колин Брейка е най-големия пример за всички млади хора тук в залата. Аз съм, може би, най-големия ви антипод за преда, за стъпировки, но съм ви и най-големия фен. Дружден ден и не искам да кажа на човека отпред, сега разбрали какво съм направил? Аз въобще не оспорвам факта, че го... Сега разбрали, що го правя? Грешно ме разбираш, въобще не оспорвам факта... Ето нещо, добре, само наслушахме се. Дай, кажи, твоите решения какви са. Това са неща, които и говориш. Те, и... Кажи. И като говориш, ти какво разбра? Дай ми интригите, защото аз ще питам, ти какво направи? Слушай сега. Първото, което е... Как се кажеш, че ми интересува? Да. Как? Павка. Павка.